От страна на България ние тръгваме от две изходни позиции, както и вчера казах. Най-нисък брутен вътрешен продукт, най-бедна държава в Европейски съюз. Вследствие 100 годишното управление на социалистите в България, на комунистическата партия, България с най-ниския брутен вътрешен продукт в Европа. Вследствие на 100 годишното управление на столетницата. От тази стартова позиция всички формули, които са и в които се изчисляват парите, които трябва да получават европейските държави, тръгват от тук. Затова българските граждани получават като най-бедни 136 евро, а примерно в Словакия или в Полша 350, 360, 320 евро на човек. Това е следствие на това, че България е най-бедна, с най-нисък брутен вътрешен продукт, за това, че толкова години са маршировали по червения площад.